Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Шматен Цито. И както виждате, днес играем Fireboy и Water Girl, понеже искахте да направя нещо с нея. За момента не мога да направя влог, защото все още го правя едни неща. И затова аз реших да играя на тази игричка, понеже знам, че е много рейджваща и знам, че тя е с две леви ръце, така че... Така. Да започваме. Първо ниво, ражда мисия. Чай са. Ти си с това другото. Ти си с другото, стой! Не, ама ти ще си, момичето, чакай са. Значи трябва да се разменим. Добре, айте. Стой са. А така, левия ми крак да умре. Найс. Малко е тясно тук, пичове, и... Така, стой. Той аз игра с слушалка пък. Добре. Маля с една ръка, знаеш, че не мога да игра по принцип. Давай. Гледа да не умреш само. Нали ти не го чуваш този звук? Какво се смееш? Връщай се сега. За какво да се връщам? Да, стой там. А, не ли ако искам? Не. Издигни. Абе, ей, а! Иска да ме убие още рано. Шибай! Абе, кой първи ще стигне? Ти! Ха! Газ. Е, не е честно! Айде! Не е честно. Издехме го за А. Евала. Първо ниво. Епа, много ясно. Газ. Тия са още лесни. Знам, по-натам и два. Сега ти ще отвориш. Не, също сега трябва да отворя. Вземи си това. Дръж. Държа. И такова ме смачка. Леле, това сега как ще го направим? Това... Стой. Това трябва да скочи по средата, стой. Аз съм първи. А, благодаря. Чакай ме, сега се оправи. Какво? Скачай! Ох, ретард. Ти си виновен. Добре, чай ще ти дам първо ти да минеш, защото... Ами да, добра идея. Жените, хайде, нямате преценка. Не, изобщо. Нали? Помощ! Помощ! Не иска да скача питето, давай. Няма па. Е, за малко. Се заме! Така, сега айде. Стой. Да радем предина на ретардите. Ха, добре. Ха, добре. Ми ти, ако говориш по-силно, няма да е зле. Защо? Е, виж как се прави, а? Като професионалист. Извинете. Стой сега, чай да ти пусна пъта, че ти не мога скачаш. Давай, Димитри! Друж. Държа. Айди, let's go! Първа! Пак замахме за. Е, нямаше как да те изправя този път. Айди, бе! Добре. Пичове, време... Къде съм? А, ето. Времето ни е ограничено, затова трябва да побързаме. За да може да минем максимално много нива. С мен е... Хът. Сега трябва да внимаваш. Айди, Димитри! Ой, спусах си го с Дейм. Първа. Е, това доста бързо го замахме. Така. Отново А. Стигнахме до разклонението. Давай. Вдигни ма. Вдигам. I believe I can fly. Какво напри, бе? Закачи ми се дървото, стой. Луш. Е, тук ми се закачи на мен дървото. Стой. Але. А, готово. Бас. Сега трябва да ходиш горе. Чай сега, какво трябва да направя тази ръчка? Ми... Винаги ли трябва да е? Ния, не, на врага мисля, че трябва да е. Стой. Виж... Да, ето така. Айде. Ади де? Само гър... Димай тука тази отрова. Така, от тука ще умра ли? Не, давай. Опа! Але хоп! Браво, сега си трябва къде. Казвай. Тук. Кажи число. Няма, давай на това. Така, аз сега трябва да си помагам на ръчката. Да. Аре, не? Сега е мой ред. Момент. Бабум. Ох, тия звуци. О! Стой. Стой. Сега май трябва заедно да се качим, нали? Не. Сега трябва... Заедно да се качим. Не. А как? Заедно? Ми скачай! Скачай първо ти! Не!
Казах ти заедно! Колко си зле! Не е смешно! Мале! Стана на скистал зеле. А, чакай! Чакай! Аса! Няма пък сега. Няма как да се върна са. Трябва да рестартирам нивото. Ева, леле майко, аз съм била с две леви ръце, боже. Не е лесно, не. Не е тъп да си лесно, не. Давай, не се оплаквай. Давай. Сега заедно. Да, знам. На три. Три, две, едно. Let's go! Уху! Иса. Скача, няма ги вземате. Аз съм... Добре, на друго ниво, съгласен? Не. Лиси. Играем докато не го минем. Ах. От теб зависи колко ще се провалим. Преди не знам кой ни провали. А, ти го сам. Минало е. Преди малко ти провали, така че най-скоро ти си виновна. Мук. Три, две, едно. Гоу! Стой са. Не, обратно! Ти трябва скочиш! Стой са! Стой! Не! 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 Стига! Добре. Не, повече няма да го слушам това хоп. Давай. Кое? Кой няма да слушаш? Това дето мялка, като скачам. Мялка бе. Отврат. Мялчал. Значи разбирането ни е... Давай. Евала бе, брат ми. Стой са. Три, две, едно, гол. Добре, стой. Не, ти разкач! Ти, леко. Давай, слизи. Yes! Браво бе! Чай сега слушалката. Е, за Б! Ти си мала едно повече! Не ще плача! Така. Къде съм? Добре. Стига, умира, бе! Добре. Умрелец! Опа! Умрелец! Фак! Keep walking. Johnny Walker. Да, аз го наприх, ева. Това са как да го направя това? А! Ама! Е така трябва да слезеш. Доличка. И скочиш. Добре, това беше лесно. Да. Аз съм първи. Ай, закръщи! Ама това трън! Ужас! Ай, това го минаваме. Да. Оу! И ти си повярва, нали? Чай сега, какво трябва да направим първо? Чай, аз ще ти бутна и тази топка. Така, и какво ще стане сега? Ами и сега ще се... Нещо ще се включи. Ще се сложи... Штрак! Преградка. И сега става преградка. Ти трябва да минеш. Ще трябва да вземем това. Трябва да... Да махнем тия двете прегради, видиш ли? Чакай, тази топка ще бутна. Бутай ти другите топки през това време. Не! Не трябваше това да стане. Чакай, тази сега ще върне. Закачи се! Чай, как да я путна? Ами, не знам. Стой да видим. Това го цъкам и се отваря. Бутни това. Ти трябваше първо да го бутнеш. Защо? Е така, за да се отвори това. Да. Добре, над сега го рестартираме и го правим. Добре. Така. Оха, защо винаги какво така? Какво сега първо? Ами, първо моята, не, първо моята топка, после втората, твоята. Добре. Така, бутам тая. Не, обратното. Първо аз ли? Не, стой, първо тази тука трябва бутна. Първо тази тука, стой сега. После си ти с твоята, давай. Давам. Така. И сега съм аз с моята. Добре. И сега, идваме и двамата. Готови сме. Наприхме го мега сложното ниво. Към... И сега някой трябва да държи ръчката, просто и да взема нова там. Аз трябва да взема да ти държа синия бутон. Да, и аз така мисля. Връщай се. Аз да се връщам. Да, връщай се. Чакай. Боже. Сега дали ще можа? Спокойно, аз съм Спайдърмен. Добре, давай Спайдърмен. Така, тук минавам Тъглайф. Само леко в зеленото доле. Мале, отидеш. Моля те. Але хоп! Добре. Мали стръпнах. Гол, Димитри! Това се опитва да ме блъсне. Добре.
Така, сега е мой ред да го прескоча. Да. Браво. Готово, пак сега се връща и сме готови. А, да, сега се връща и той има малко път да кажем. Една минута, добре. Горе да убива. Минута и... Кам, такам, такам... Хут, хут, хут! И лянката! Добре, продължаваме пак отляво надясно, такам... Сега вече пак трябва да мислим. Чай са. Трябва да бутнеш онова, онова, ава, ами... Бутайки ти от другите, аз да си взема... Ще си ги взимам ли? Първо коя? Ще ги взимам, ще ги взимам. Е, няма значение първо коя. Бутай тая. Така. Да им чай са, да видим какво ще стане. Лилавата. Да, бутай това. Трябваше обратното. Да. Знаеш си. Ох. Ми, като знаеш, защо не каза? Та-дам! И сега... Аре, бе? Мале, внимай да не клопнеш. А, така. Имам още ръчки. Да, ще ги активирам. Аз трябва да се взема това. Ти трябва да активираш другата стая и готово. Да. Айде, Штрак, аз си отварям твоето, ти моето и да се връщаме. Ох, добре, че... Внимателно. Като кокошки са. Кот, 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 кот. Първа. Така, 45 секунди. Това го направихме бързичко. Така. Професионал. Пичове, правиме последно ниво. Хайде. Хайде, Димитри. Мале... Чай сега да мислим. Какво ма да се мислим? Не. Няма какво да се мисли. Ти трябва да спреш това по някое време. Аз трябва да взема диаманта ти да... Ти смисъл сега, ако ти да го списал, аз да взема диаманта ти го спри. И да, това е. Не, не, не видях. Внимателно. Ох, шибана вода. Чакам. Идиот! Снимат ни докато снимем клип. Какво да кажа? Ама, не! Моля те, внимавай сега за зелените. Точно. А така, добре, напряг го. Леле! Ей, внимай! Ох, страх ме! Ще засмърди на умряло от тебе. Браво, бе! Yes. Еми, пичове, това ще бъде всичко от този епизод. Надявам се да искате да довърша тази игра. Ако е така, мога да ударите едно харесване, по един коментар да напишете, да препоръчате някакви други игри след това, защото това ще превърти много ясно. Естествено. Освен това, ако сте нови, може да се абонирате и не забравяйте линк към всичките ни социални мрежи, както нейните, така и моите, може да намерите до описанието. И боричи гледахте. Бай-бай!